Здравейте, приятели на Stop Games Videos. Добре, сега в днескашната видео, в което с Марти отново ще подсекаме малко CSGO. Какво отново миналия клип няма скачи. Така, ще подсекаме малко CSGO-че до 5 рунда, който вземе 5-я рунд. Спираме клипа. Марти сега не се дръж като нуб. Не може. Да. Колко са излезли на него? Усеща се малко дропа, ама нищо. Ама малко, не малко. Марти ни фак! В един ножен ходи го коли, виж, че е един бот. Казах ти не се държиш като не мога. Не мога, човек. Да, и аз ще го изигра с ботовете. Всеки път Марти като мре, аз ще игра с бот. Няма, сега не лаги толкова, бе, като снимаме. Нали, бе? Ицак. Да, бе, махни се пак ти, бе. Да, знам. Два пъти е блъчета. Окей, аз ще пазя. Нашата игра. Не. 4 взеха. 4 има. И тук са ми задължителни тия. Но ти не ги фърля, за какво си ти? Значи имам 4 гранати, човек. Какво правиш, бе? Трябва да се цъкиш, че се научиш. Аз искам първо... Научи се цъкаш. Първо трябва да се научи това. И тогава си... Верно, аз това ти виках. Добре, Марти като се научи да играе CSGO, ще си я купи. Да. Защото съм много зле. Сфащате ли? Това се вижда. Аре! Цапай долу. Чакай само да ида да направя нещо. Да направя нещо. Ванак! То от нас сега си го помислих. Ето къде умрял. Как си го помислих. За другите... Викам. Какво фърли флашката? Наша трета. Може малко да подсъпам аз. Опа. Малко падна микрофона. Аре, после ще направим още един клип и аз ще цъкам. Да. И да, хора, няма да е много дълго клипчето, просто искам малко на петия рунд. Малко да... Да, петия рунд, малко да подсъкаме и да покажем поне как игра, но няма какво толкова да покажем. Все пак. че е малко... Марти фърли димката. С десен бутон. Не, флашката! Димката. Аре де. Аз да... С десен бутон. Излезе, бац. Стреляй си, просто стреляй. Излезе през граната да убие през малко. На мен ми се е случило така. Точно на инферно. Ръшам си с АВП-то и вземи ги. Ама бях терорист. Ето, видя ли? Това как съм го... Това е, тук съм го целил. Ето, видите. По гърлото. Вижте е моя нож. Той не е мой, да. От играта си. Хакнах нож. It's like a motherfucker. Аз имам butterfly. Да, Марти си. Мортинай. Ами ние имаме всичките ножи в играта. Поне на твоя компютър, така че. Да. Имаме и драгон нож, както е. Това е просто нереално някой да си вземе драгон. Ама, все пак. Сега ще ги кина, бац. Сега ще ви кина с флашка. Ще ги кинеш с флашката. Метей! Не, тук е... Не, на бето. Къде е бето? Беге. Че? Беге тук са.
да го изиграя. Не пускай! Ама и ти като умреш, аз ще ги разпускам обаче. Мамо. Дали е на вето? Някой има да я пази, ама няма никой. Yes, бе. Наш игравац. Найде. Да, той сам си ми дава да играе. Абе, не може. Бате, гледай колко Аре, пари още има. един рунд, бе. Да и... Айде, още един рунд, ти спираме. Да. То се знае, че ще бия. Вере си. Аз винаги бате си минам тук. Ей така си. И това беше малко информативно клипче. Още ли Надявам сте свършили? Да, аз казвам, в смисъл, ще поиграм още малко. Ние Фак! сме най-добрите. Аз ще снимам демотата ми, само да видиш каква програма, защото пак нещо не става. Удри! Нямаше как, Няма проблем. Няма така. И да, това беше малко информативно клип. Разбирайте. Браво. Как ми ги взе? Мете пистола. На 10 кръв стана. Има един него. Да! Дай сега ще го дължи. Тя са 4 на един бате. И като свърши това рън, свираме. И да. Аз, както казваш, А бием ги вече. снимаме демотата ми. Ето те игра сме вече. Бегай, бе. Е така, дясно. Това се нарича Constructions. Човек, изведнъж познавам си играе вътрък. Може да поцъкам. А къде е бомбата, бе? Да. Той има нова скапа нова. Не даваш, чо. И аз имам такъв. Аз па нямам. Чакай, тук сега ще ги режа. Айде. Аре, сега ще ви цепиме. Изтел кокошката. Къде? Аз минах преди тях буквално. Минах преди него. Ти ще го зареда. Та ме кефи, че са не лаги като снимаме. Защо да не лаги? Виж, че не върви много добре. Аре. Все пак. И да, това беше, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, натиснете лайк бутона. И ако искате да нагледате още такива клипчета, мога да се абонирате за нас. И оставете едно коментарче. И до скоро.